Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pro Hunt. И нещо се забавях и в момента имаме малко време, така искам да стана шишенце. Шишенце, брат, не стоме! Не това! Фак! Фак! Шишенце съм, някакво старах. Да видим. Трябваше да стигам днес по принцип на My Summer Car, обаче играта реши да крашва постоянно. Не знам защо, но успях да правя проблема. Някой звъни на вратата, кучето реши да лайка като League of Ren. Няма да отвори аз, ако се надяват на това. Един пич там с ерор се движи. Не го мога вида лесно. Няма тук има ли някой? Не, няма. Дайте да ги дебнем. Само дебнем да... Така. Някой джойна да хънтър. Следа, ние станахме 5 хънтъра, по-скоро те станаха. Абе, защо ми се виждат? Якото на този сървър е, че не пускат музика. И за първи път играем Garry's Mod с звук, така. Брат, брат, съжалявам, обаче, леле, чайте да не ми хвърли бомба, че тогава става лошо. Я да видим. Опа, тук има още един. Колко яко да си шишенце. Шишенце. Фак тия думи. Това, ако трябва да говоря скоро поговорки, аз даже не мога да кажа думата правилно, пък да ги говоря. Я да гоним тоя пич, какво прави. А, здрасти, брат. Обачайте, че... така. Шибай, шибай там. Охо! Е, не мога да скочи толкова. Опа, някой от нас ще умря. Така. Не ме виждаш. То наистина не ме видя! О май гъ! Остарахме аз. То си. Има човека сме. Брат ми, тук съм. Just do it! Така. Не. Сериозно. Значи тия са толкова слепи, че нямам думи направо. Аз имам чувство, че ако съм пред тях, няма да ме видят. Ох, започнаха да пускат някакви глупости. Остъпният таван. А, господин Нерор. Здрасти, брат. Леле, бомба! Леле, пораздвижиха се нещата. Така да го видим сега. О, не! Газ. Ох, чакайте, че се притесних. Тука мозъка. Да. То това е толкова бъгаво, как ще застана под леглото, бе. Аз му стана възглавница. Вау. Ако стана възглавница, дали някой ще му открият? Мисля, че няма. Но няма да рискувам. Така. Станахме пак ние тримата. То няма да ни убият. Те не могат му целят. Защо сте толкова криви, бе, пичове? Чай са. Сега ще хора да направя компания. Е, брат, не шибай. Чайте да не ме прасне случайно. Оле, то нашия стълб, той е ненормален. Как се направи стълб, брат? Аз тук не мога скача, нали, много съм искал. Мога се мушкам обаче под колата. Е, тук между гумите, дали мога влезна? Гледайте как го шиба. То пит си прави гавра. Не мога да убия стълб, сериозно. Изгуби го, айто го. Леле. Ох, чайте, ще ме шибне без диска мен. Не мога топич. Аз мога да се заведа кап него и да не ме открият никога. Дали ще ме види? Пич. Погледни тук. Ехо. Ей! Трупа изчезна. Аз мога да стана чашки или не мога да стана чашки. Мога, обаче те са много пък. Оф, още хънтери джойнаха, бе, защо толкова много хънтери, бе. 13 секунди. 10, 9, 8. Добре, времето изтича. Най-много се самоуби от гравитация, ако скоча от тук, опа, не се самоуби. Добре, бум, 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 кабум, ама проп уинс. Брат, съжалявам, ама си клип, не мога му убиеш, гай са. Гай колко си бавен. Това е тотална подигравка. Добре,
Сега ние ще бъдем хънтери да ги разбием. 3, 2, 1, let's go! Така съм долу. Някой веднага го гръмнаха с револвера. Той револвер би трябвало да ланшот или нещо подобно. Леле, убиха двама човека за нула време. Някой се е стъкнал някъде, добре. Къде най-често се крият? Е, този бута все носи от тях. Добре. Е, брат, не ми изкарва, тук някой е минал и добре е разбутал. Трябва да търсиме саламчета или някакви... стига да я, оставете ми някой на мен, искам и аз да убия. Кашончик, какво правиш тук? Аз столовете не знам как са подредени. Някой може да е стол, ама едва ли. Много добре са застарани за да са столове. Ей, тук някъде се е заврял кюфтенцето и сега не се знае къде е. Хамбургерче, дайте да хапнем, чайте да си го сложим на тостера. Е, тостера па избяга. Шит. Абе, дали няма скрит... О, саламче! Той се самоби, защото много знае разстреля. Я да бутнем всичко от масата. Е, щупих. Шише и ми свали кръв, браво. Ей, там някой движи! А, чакай, той го държи. Омага. Добре. Сам ти... What the fuck, това... Какво си ти, бе? Амуници? What? Какво е това? Е, в този сервер има някакви неземни неща. Аз тук забравих, че имам стая, бе. То някой може да се е скрил тук. Ай, изчезна пред очите ми, видях го. Още амуници. RPG. Чай са. Ето го, леле мале. Е, да, да, това ако гръмна се самоубия сигурно. Знаете, че като чупа други неща и то сваля кръв и на мен. Тук дали някой не може да скачи, не знам. Като стане малко време ще гръмна просто на произвола на съдбата. То станаха двама човека. Защо толкова си мисля, че един от тях е долу? То долу има такива... Абе, той тук, what the f... Чакай, тук сериозно не знаех, че има стая. От това са туалетни, де. Ужас. Кой за бога лепи жени в... вижда... Най-накрая една в игра... една игра, където огледалото си е огледало, а не като в GTA. Огледало и виждаш нещо друго. Чакай малко. А защо бъг... добре. Не ми сега какво има долу. Търси. Под буклук и под камък. Може се навсякъде. Едва ли ще бъде? Ам, все пак да проверим. Какво биеш толкова време, бе, брат? Кажи да стрелна и да го унищожа. Става на 1-7 минута! Накрая се чудя, къде да стрелна? Тук ли да стрелна? Друга ден някъде? Ай. Кой го направи това, бе? Да го правя ли? Чайте, не. Някой съм уби. Къде? Ах, защо? Къде вика този, бе? Не мога да чуя. Ей, пичове. 3, 2, 1. Мале, ако знаете един какво беше... едно кашонче. И беше застанало насред всичко и ние не сме го забелязали. Вау. Така. Ай, чайте. Нямам време, нямам време, нямам време, нямам време. Трябва да си взема шишенцето. Шишенце! Ох, добре, ай ще бъда рак. Не, шишенце. Ох, добре, рак ще бъда. Е, той рак е много такъв широк някакъв. Ще ме видят лесно. Ала нищо да е. Те щипя хората по краката. Или друга, бе. И филмова е нинда.
Да видим сега. Така, ох, чай ти сърби! Ох. Намери кола да ме засърби. Е, един веднага умря. Останахме 4-ма. Аз съм минус 1 килс, защото съм убих. Браво на мен. Уху! Велик съм. Нита си съм, добре, врачайте. Това е моя таунт, няма ли как да си избера друг таунт? Има ли някой горе? Не. Те изобщо ще дойдат ли горе? А, не ме видя, не ме видя. Има ли някой? Не! Въднах! Не! Леле, той уби двама човека с един изстрел. Вау! Еба си късмет извади, аз пребах един човек. Ама какво разправим? Пичове, до тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви харесало. Ако е така, мога да харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Зрам си всеки ден. Бурчак с мен, ще си видим следващия клип. Бай-бай!